И така, днес е 30 март 2024 година. Сякаш обръщаме нова страница в историята на България, да видим дали ще е така. Ще имаме нов служебен министър-председател, който ще бъде избран по новите конституционни правила. Този министър-председател ще се казва Димитър Главчев. Да видим дали той може да го играе бивш гербаджия и дали ще свика съвета на старейшините от предишни министър-председатели, за да направи един кабинет, който може би трябва да бъде много експертен, равно отдалечен и дявол знае какво. Но все едно, сега ще получим отговори на всичките и на други въпроси от лидера на Възраждане, Костадин Костадинов. Здравейте! Здравейте! Честит ви нов ден! Обръщаме страниците. Ще имаме министър-председател на служебно предизборно правителство. Вашето мнение? Няма да е служебно, защото ще бъде служебно правителство на ГЕРБ. Благодарение на промените в Конституцията, които бяха направени по искане на ППДБ. То ще отговаряте ли на първи въпрос, има ли бивши гербаджи? Не, няма. Те не го и крият. Между другото, самия Борисов каза, че предпочита Росен Желязков и Главчев да не бъдат предлагани за министър-председател. Това не беше ли театъра на Борисов? Ами, да кажем, че е част от театъра, но е признание за това, че те са свързани с ГЕРБ. Сега Желязков, разбира се, няма как да не е свързан с ГЕРБ. Той е председател на Народното събрание от квотата на ГЕРБ, но Главчев, бивш председател също на Народното събрание, 6 или 7 мандата депутат от ГЕРБ, номиниран от ГЕРБ, гласуван от ГЕРБ. Между другото, не само от ГЕРБ. Той беше гласуван и от ППДБ, нека да не го забравяме това нещо. Той беше избран за шеф на Сметната палата и с гласовете на ППДБ. Ей, какво? Ами, нищо. Аз не разбирам сега защо в момента те недоволстват от собственото си назначение, от собствените си промени. Защото всичко това, което се случва, е благодарение на резултат на промените, които бяха направени от ППДБ. Така, стигаме до ППДБ, но към Главчев още. Значи, дали ще успеете, наистина, това ще му дам днеска идея, да направи съвет на старейшините от бивши министър-председатели, което ще му придаде една малка неутралност, според мен. Да. И кои ще са тия бивши министър-председатели? Кирил Петков? Да. Разбира се. Бойко Борисов? Да. Аха. Стефан Янев? Сергей Станишев. Да. Сергей Станишев. Да. И забравихме да кажем и сегашния Денков, разбира се. О, също, дали? Боже, как божахме. Старейшина до старейшините. Да. Не, забравете тази идея. И Симеон Скобургански. Забравете тази идея. Просто, защо? Ами защото е обидно за българския народ. Това не е съвет на старейшините. Това е еманация на дъното на българския политически елит. Е, добре, какъв кабинет ще направи Димитър Главчев, поред вас? Кабинет на ГЕРБ. Какъв кабинет може да направи един излъчен, ами с хора от ГЕРБ? Министър на енергетиката Теменужка Петкова. Ами не, няма как да е министър на енергетиката Теменужка Петкова, защото това означава, че тя не може да се яви на изборите. Тоест, едва ли ще бъдат излъчени активни фигури от сегашната. Как не може да се яви на изборите? Еми няма как да е кандидат за депутати и същевременно да е министър. Не е вярно. Служебен кабинет. Мисля, че това го разрешава кодекс. Не, не го разрешава. Не? Не. Добре, нека да сте прав. Така. Ага. Друг е въпросът обаче, че в този момент имаме наистина поредица от много неясни въпроси. Тоест ясни въпроси с неясни отговори. Например? Ами, ако преди служебният кабинет се назначаваше от президента и президентът носеше политическата отговорност, да, сега президентът просто регистрира един служебен кабинет. Реално погледнато, кой носи политическата отговорност в момента? Да, Димитър Главчев. Аз имам точно така. Но лична ли отговорността в този кабинет? Така излиза. Според сегашната недомислена конституция, според това недоносче, което е дъното на българската държавност, така излиза. Разбирате ли, един човек, който формално няма партия, формално, естествено, че зад него стои ГЕРБ обаче. Не, той се деполитизира, той напусна, той беше председател на контролната комисия. Вижте сега, айде да не си говорим глупости. Добре, да, аз не случайно, аз ви задавам въпроса, има ли бивши гербаджи. Това, че формално е извършил акта на напускане на политическата партия, далеч не означава, че той не е свързан с нея. Има ли някой, който да вярва, че Десислава Атанасова, която стана конституционен съдия, е деполитизирана? Сега ами, да повярвам, че ако вие по някаква причина се наложи да
напуснете заради друг пост възраждане. Тези хора не са деполитизирани, тези хора продължават да обслужват политическите интереси на партията, която ги е назначила. И тогава? И точно поради тази причина, още в самото начало обяснихме на хората, които внесоха тези промени от ППДБ. Опитахме се да говорим човешки с тях, но то човешки може да говориш с нормален човек. С луд човек не може да говориш. Той не те разбира. Казахме им, това, което правите в момента е, че давате властта в ръцете на ГЕРБ и на ДПС. Не, казаха ни те, ние сме се договорили с тях. Какво? Тези регулатори ще ги сменяме, те ще бъдат други хората, то това, че сега че са от ГЕРБ, не означава, че за бъдеще ще са от ГЕРБ. Но тези хора имат мандат. Тези хора са избрани. И Радев беше преизбран, Главчев беше избран пък после за мандат на чело на Сметната палата. Все с гласовете на ППДБ за години напред. Тоест, тези хора или от глупост, или просто защото са направили някаква задкулисна договорка, не знам, купиха ли ги гербаджиите, нямам никаква представа. Вижте, варианти са два. Или са ги купили, как? Или просто са изключително глупи. Кой кого купил? Е, ГЕРБ да купи ППДБ, кой кого да купи? Биха ли гласували за нещо, с което на практика заколват собствената си партия? Да ви припомня ли какво казаха в техния запис от миналата година? Асен Василев обясняваше как е изключително важно да направим изборите с наш министър от наше МВР. Само, че сега министърът няма да е техен и няма да е тяхно МВР, той ще е на ГЕРБ. Всъщност, какво направиха тези хора? Дадоха властта на ГЕРБ за пореден път. Реабилитираха ГЕРБ и ДПС, изпраха ги. Чакайте, господин Костадинов. Това направиха те. През цялото време всъщност само единствено за тях работиха. Какви претенции можеха да имат към властта? Бойко Борисов много добре ги финтира, ако мога да се изразя на футболен език. Той им отстъпи. А да ви видим какви сте вие и какво сте. Ето, видяхме ги. Вие казвате, откупили не знам какво си. Аз ще ви кажа от глупост. Какво направиха с Конституцията? Ето, вчера се наложи три закона бързешком, като по ски писта да се пускат. Как можеш ти да напишеш в Конституцията, че еди кой си, от тях се избира за служебни министър-председатели и той да ми казва, аз не искам. Ти кой си, бе? Какво значи? Искам, не искам. Чакайте сега. Напротив, ти си държавен служител, братче. Той има правото, да, той е държавен служител и е назначен на определена позиция обаче. И там трябва да ти пише в скоби, че когато те призове държавата, нали така? Само, че в момента не президента, го пише. Само, че в момента не го пише. Написало. Няма кой да мисли за тези неща. Така са това от глупост. Никой не мисли, защото... Беновска ли ме нарекохте? Да. Беновска, ако обичате. Ами, то би трябвало ударението да е така. Костадинов. Би трябвало така да е ударението. Какво да давам нататък? Нещата са ясни. Отиваме на избори, които ще бъдат проведени от правителство на ГЕРБ. Това е истината. Всъщност, ППДБ се опитаха да дадат и дадоха така едно много сериозно предимство. А вие какво искахте? Избори проведени от президента Радев ли? Към настоящия момент изборите, които са провеждани от неговата администрация, са били сравнително свободни. Имахме между другото един много сериозен така да каже, довод ДПС, в тази... ще ви отговорят друго. Точно така. Когато ДПС се оплаква, значи всичко е наред. Имаме железен ориентир. Когато ДПС говорят, че има проблеми, това означава, че всичко е както трябва. Ще ви кажа, единственото нещо, което ние българите, разбира се, имаме като забележка към администрацията е, че на изборите по времето, когато Радев ги организираше, е, че има много сериозни, как да кажа, много сериозни подозрения, че Радев е помогнал за резултатите на ППДБ. Те, между другото, ПП сами си го казаха, пак в този прословут запис. Помните какво каза Кирил Петков? Направихме алабала с президента. Да, точно така. Така че, така стоят нещата там. А ако ви предложи сега, първо, значи, говорим, кой ще носи отговорност за това правителство, за сега изглежда, че Радев? Не, няма как да е Радев, защото... Радев, извинявам се. Връщам. За сега изглежда, че Димитър Главчев ще носи тази отговорност. Не. Димитър Главчев не може да носи тази отговорност. Димитър Главчев не е самостоятелен. А кой, къде, кой? Естествено, че Бойко Борисов. Той затова и каза, че не иска да бъдат назначени тези хора. Питам официално. Вижте, дайте кой да говорим. Кой седи по тези конституционни промени? Ще... Дайте да си кажем истината. Зад ето Димитър Главчев в нашото студия. Погледнете го тук. Той точно това прави в момента. Аз го питам дали ще стане министър-председател от служебен кабинет, ако го предложат. И той какво това каза? Беше току-що назначен. Той каза да. Той каза още тогава да. Еми, значи още тогава някой си е направил добре сметката. Това е? Може пък да човек е да отговорят.
Не, тези неща тук не опират до отговорност или до безотговорност. Тук опират до предварително, как да кажа, до предварително поставени задачи и до предварително планирани събития. Очевидно е, вие сами видяхте, че заместник омбудсманката беше много бързо елиминирана от играта. И то много неясно как. Изведнъж се оказа, че подава оставка на следващия ден. Какво точно е станало там? Оплашали ли се? Купили ли се? Обещали ли се е нещо друго? Един Господ знае, но при всички положения това беше изключително съмнително. И се оказва, че в един момент този ниска, он е ниска и накрая остава отговорният Главчев. Хайде стига. Това не е сериозно. Естествено е, че тая работа е била предварително намислена, но аз го казах не веднъж. Добре, на вас да се изключи трудни аматьори. И наистина са много инфантилни. Ей така, като хипотетично го казвам. На нас не могат да ни предложат. На вас защото, лично. На мен лично няма как да ми предложат, защото аз няма законова възможност, казвам. Ако ви се отдаде възможност, ще откажете ли? Нашата цел е да управляваме държавата легитимно, като спечелим избори. Изборите. Точно така. И за тази цел Възраждане се явява на избори, както винаги с амбицията да ги спечели и да бъдем на първо място. Дали ще бъдем на първо, дали ще бъдем на второ, това зависи вече единствено и само от българските избиратели. Те ще решат. Ние в хода на кампанията ще покажем какво предвиждаме ние. Да ви кажа ли какво предвиждаме ние? Не. Преди това ще ви отговорите. Не, напротив, трябва да ви кажа, защото през цялото време говорим за правителство. Ние сега ще имаме само един финален въпрос. Един служебен кабинет на ГЕРБ. Да, кажете. Плиз. Ако ви предложат да дадете хора за министри. Не категорично. Правителството не трябва да бъде по никакъв начин обвързано с която да било политическа партия. След изборите, когато вече имаш легитимен резултат и знаеш за тебе колко хора стоят и какви избиратели стоят за другите политически партии, тогава в хода на разговорите може да се каже всичко и да се предложи всичко. И да се приеме всичко и да се откаже всичко. Но когато имаш един служебен кабинет, чиято от себе да бъде равно отдалечен от всички партии, не може да го наблъскаш с хора от други партии. Дебек искате да кажете, че Главчев утре да било да каже: елате хиляди младежи от парламентарно представените партии, да направим консултации кой да бъде министър на той, на оно и така нататък. Така ли ви говорите? Това нещо... Трябва ли да направи консултации той? Това са парламентарно представените партии, които са избрани от народа. Това противоречи на конституцията, защото смисълът на служебното правителство е то да няма нищо общо с партиите в парламента. Това е смисълът на служебното правителство, защото иначе как може да гарантираме ние честността на вота в такава една ситуация? Как? Ама вижте, има нещо налепо и до сега. Румен Радев еднолично си назначава президент, добре е избиран от народа, служебен кабинет. Сега Димитър Главчев... Винаги президентът все пак е политическа фигура. Винаги служебният кабинет има известна политическа окраска. Винаги. Но се е търсила все пак дистанция от политическите партии. Защото преди когато пък назначаваше служебните правителства Плевнелиев, помните, те бяха наистина с много силен гербаджийски привкус. Между другото, оттам започна кариерата на Асен Василев. Той беше министър на икономиката. Ако помните, в правителството на Росен Плевнелиев, който той назначи. Ние от Възраждане помним обаче, и не само ние. Така че винаги имало някакъв политически елемент, защото винаги трябва да има някаква политическа отговорност, да знаеш към кого да се обърнеш. В момента ние навлизаме в една ситуация на концентрирано безвластие. Няма да дадете, не одобрявате политизиране, така. Давайте по същество. Темата, която зададох на разговора ни е по вашите приоритети. Вие 20 години членство в НАТО и вие използвахте отново пак да поставите въпрос, трябва ли да бъдем в НАТО. Категорично не. Аргумент. Какъв е аргумент? Говорете ми. Вижте сега, ние не можем по никакъв начин да направим така, че да продължаваме повече в тази ситуация, да имаме такова продължаващо членство, защото истината е, че към настоящия момент членство на България в НАТО представлява заплаха за националната ни сигурност. И то много тежка заплаха за националната сигурност, тъй като на... така се каже, равносметката за последните 20 години, която може да направим, е, че българската армия беше разгромена, разграбена, унищожена. Три пъти намаля българската армия през последните 20 години. От 45 000 на 15 000. А искам да ви кажа, че в началото на 90-те години, когато влезе в сила договорът за отбраната и въоръжените сили, за ограничение на въоръжените сили в Европа, тогава българската армия беше 105 000 души.
А 85-та година, когато е върховата година на българската армия, бяхме 150 хиляди. Сега в момента сме 15. Тоест за последните 40 години сме намалели 10 пъти и продължава да намалява армията. Така че наистина НАТО е към настоящия момент огромна заплаха за националната сигурност, не само защото ни разоръжи обаче. И поради още много по-сериозната причина, че иска да ни вкара във война с Русия. Целта на НАТО е да води война с Русия. Това е антируски блок, той е агресивен, той не е отбранителен. Неговата цел е да води война с Русия. Той за това е създаден. Впрочем, тук е момента да кажа, че първо е създадено НАТО през 1949 година, а после чак 6 години по-късно, през 1955 година, Съветския съюз създава аналога на НАТО, само че източния блок, Варшавския договор. Така че, след като Варшавския договор вече не съществува, то не съществува 33 години, логично е, нормално е НАТО да спре да съществува. Но ако, примерно, американците решат да поддържат своята, така да се каже, васална структура на европейския континент, нека да го правят със своите васали. Ние не искаме да бъдем васали повече никому. Не искаме да има и чужди бази в България. Не знаете, че сме внесли няколко пъти предложение за премахването на чуждите американски бази в България. Отхвърлено е било винаги до сега. Ще ми позволите ли, колеги, ако обичате се отчет в темата НАТО, да пуснем вашето видео от миналата седмица. Вие отидохте до... Тук се оговаряха няколко пъти и да ме покарихте. Както стана съвсем инцидент, аз ходих да учредявам организация на Възраждане в Сунгурлари, тъй като минах буквално покрай базата им в Мокрени. Така, отидохте пред базата в Мокрен, там беше уникално, ще го излъчим мъничко от него, дали нямате против? Нямам. Дайте. Здравейте, уважаеми сънародници, намираме се на входа на една от американските военни бази в България. Тези американски бази, които според българското правителство не съществува, защото това били всъщност български бази, в които има разположени американски войници. Аз обаче искам да ви покажа нещо, което всеки път показвам. Сега разбира се, те в крайна сметка от правителство така или иначе няма да го повярват, защото в крайна сметка трябва да повтарят пропагандата си. Но искам да ви покажа да видите надписа, който е там. Виждате ли този надпис? На този надпис, както се вижда много добре, има текст, който е обаче първо на английски, а след това е на български. Сложено е на английски, защото в крайна сметка това е езикът на държавата, която контролира тази територия. Тук, от тук нататък всъщност, ето там е входа горе, на самата база. Вижте какви са знамената, които се веят между другото. Виждате ли знамената? Най-отляво е сложено знамето на Съединените щати. Защото това е на практика американска територия. Това не е българска територия, това е американска територия. Тук ние българите нямаме почти никакви права. И точно поради тази причина, уважаеми сънародници, искам да ви покажа това място, защото в момента от тук върви огромен износ на американска военна техника. Сега искам да я видите. Както виждате, между другото, ако обърнете внимание, тази колона от автомобили, която е зад мен, тази колона от влекачи, тя продължава и по-нагоре. Трудно е да кажем колко точно, защото от тук нататък вече достъпът е забранен. За нас българите имам предвид. За американците не, за нас българите е забранен този достъп. Но искам да ви покажа нещо друго. Елате да видите какви са надписите, пътните знаци. Пътните знаци в американската територия, ето в момента вече на практика сме на американска територия, защото минахме тази табела, на която пише, че е забранено снимането на английски. Нали виждате какви са пътните знаци на американска територия? Виждате ли? Сега, до тук ще спра. Поздравявам ви. Но от тук нататък какво? От тук нататък на 9 юни имаме поправителен изпит на българската държавност. Имаме възможност да избираме между война и мир, между възраждане и мира и войната и всички останали. Ако на 9 юни възраждане спечели изборите, тези бази няма да съществуват. Ще поставим въпроса за членството на България в НАТО на референдум. Ние внесохме предложение за прекратяване на членството на България, но тъй като не сме тоталитарно мислещи като евроатлантическите формации в България, ние смятаме, че трябва да се допита българския народ. Да се допитаме до българския народ и да видим какво мисли той реално. Всичко това нещо може да се случи и най-важното нещо обаче, няма да допуснем България да влезе във войната в Украина. Защото целта е България да бъде вкарана в войната в Украина, целта е да изпратим военен контингент заедно с французите, поляците и румънците. Това е идеята.
И ако някой си мисли, че това ще не се размени... Той даже Макрон го заяви абсолютно открито. Точно така, те там не се и крият. То вече има френски военни в Украина, и не само френски, има и много английски. Има специални английски военни инструктори, които са в военно-морските бази на Украина, откъдето всъщност те контролират изпращането на всички тези военно-морски дронове, с които бяха поразени толкова много руски кораби. На практика Англия вече води война с Русия. И това не е тайна за никого. Така, въпросът е дали България ще допусне да бъде вкарана във война. И от тук налага възниква и въпроса. Ето, споменах, добре, айде, Англия не е в Европейския съюз, но Макрон е един от активните участници все още и за сега. Значи, дали е в Европейския съюз или не, това искам е проблем да на НАТО. Защото Англия е част от НАТО. Искам да вържа темата. Вие сте и против друго. Вие сте и против членство ни в Европейския съюз. 17 години ние сме членове на Европейския съюз и в двата случая, и за НАТО, и за Европейския съюз, не са провеждани референдуми. Не са провеждани, точно така. Ние смятаме, че трябва да се предоговорят условията за членство на България в Европейския съюз, защото в крайна сметка идеята за това европейските народи да имат една своя общност, която да ги обединява на културен, цивилизационен и икономически принцип е добра. Никой няма нищо против свободното пътуване, okay. Никой няма нищо против културното и цивилизационното единство на европейския континент. Защото в крайна сметка ние европейците сме, така да се каже, водещите на земното кълбо. Въпросът обаче е в друго. Когато идеята от културна, цивилизационна и икономическа общност прерасне в това да се създаде една обща държава, Съединени Европейски щати, това вече е нещо съвсем различно, срещу което ние сме категорично против. България няма как да бъде провинция на една държава, която се управлява от Брюксел. Просто няма как да стане. А на нас тук се опитва да ни обясня, че всъщност това едва ли не е нормалният завършек на битието на българска държава. В този ред на мисъл е изключително опасна пропагандата, която българското правителство провежда в момента по всички медии. Вчера видях едно заглавие, което честно казано ме потресе. Заглавието беше: България плаща 1 милиард лева годишно за лукса да има своя собствена валута. Идеята е, моля? Че... Да. Заглавието беше в един от водещите сайтове България. Това е част от пропагандата за еврото, нали? Точно така. Това е част от пропагандата за еврото, платена с пари на българските данъкоплатци, която ни обяснява, че българският лев е нещо вредно. Същите тези извреги, защото те са предатели, те са наистина национални предатели, трябва да бъдат съдени и да изкарат остатъка от живота си в затворите. Тези хора, които прокарват тази политика в момента, сегашното управление, Асен Василев, Кирил Петков, Бойко Борисов, всички тези хора, които това нещо го прокарват, които искат да вкарат държавата ни в еврозоната, Делян Пеевски, да не забравяме също така, защото те са едно, ние не ги делим. Всички тези хора в момента много скоро след това ще започнат да говорят следващото нещо. Представете си следното заглавие. България плаща 7 милиарда лева за лукса да има своя собствена армия. Къде ги плаща? Не, я преди това. Къде ги плаща ти 1 милиард за собствена валута? Това е заради валута? Превалутиранията между лев и евро, които биха били спестени, ако примерно България не е в... Колко биха разходвани от увеличаване на цените, лихвите и... Това пропагандата няма да ви каже. Защото пропагандата обяснява как ще станем по-богати. Между другото, пропагандата действа по един и същи изключително инфантилен начин. Вчера гледах едно заглавие в македонската преса и умрях от смях, където заглавието беше: кога влезнем в Европската уния, заплатите ке станат 1500 евро. Нали? Абсолютно, да, мога да ви го пратя да го видите. Елементарна пропаганда. Ама то така беше и когато влизахме в Европейския съюз. Вие може би сте забравила 2004 година, 2007, когато влязахме в Европейския съюз, така се говореше. Ще станем по-богати, сега ще видите, ще се отворят тук едва ли не реки от мети масло и така нататък. Сега ни казват, че за да сме наистина богати, трябва да влезем в еврозоната. После какво ще ни казват? Кога влезем в еврозоната, българите... Или вулгарите, както и ни наричат, колко ще станат заплатите? Трябва да питате Асен Василев. Истината е, че българският народ ще обедне изключително много, а отделно от това ще бъдат откраднати десетки милиарди от буфера на валутния борд. Аз много път съм го казвал, валутния борд има 50 милиарда в момента резерв, буфер, където са парите, които държат българския лев, и благодарение на тези 50 милиарда в момента, грубо, те са може би малко по-малко, но съвсем грубо, тези пари към настоящия момент превръщат българския лев в една от най-стабилните валути в света. Той не може да бъде разклатен каквото ще да стане, разбирате ли? Той е по-стабилен и от еврото.
българския лев. Господин Костадинов, искахте да говорите. Само да довърша. Много по-лошо от това, което в момента се случва, е, че тези всъщност неща, които сега коментираме, те са просто стъпка. Сега това е една стъпка. След това ще почне да ни говорят как е изключително вредно, скъпо и луксозно да имаме своя собствена армия. Накрая ще ни кажат колко е вредно, скъпо и луксозно да имаме своя собствена държава. Разбирате ли? Водят ни по пътя на унищожението. Ние затова многократно сме казвали, че Европейският съюз в този си вид, с тези си политики представлява заплаха за европейската цивилизация. И ако ние не можем да предоговорим членството си вътре, просто трябва да го напуснем. Така, разбирам ви приоритетите, искам към финансово ориентирайте. Искам да ви попитам, не ли време вече да се смени, вие сте и ново поколение политик, не ли време да се смени общуването с хората? Вие всичките идвате и нещо ни наливате в главата. Ние така, онака, кълнете се в България, дъра бъра и после... Не знам за кой всички говорите. Аз още бях на среща в Горна Оряховица. Само да довърша, ако мога, секунда. Да ви кажа как си говоря. Секунда, сега ще не ли време вече наистина да се подписва, казвам го образно, но защо не и буквално, обществен договор. Аз... Костадин Костадинов, лидер на Възраждане, ние от Възраждаме, обещаваме той и се подписваме под него. Аз съм го направил вече. И от вчера това възвание, което ние сме отправили към българския народ, го разпространяваме и цяла България. В момента го разпространяват членове и симпатизанти на Възраждане. Мишля ли го да го покажем? Имате ли го в телефона? Не, нямам го в телефона, а и да не говорим, че телефона ми в момента не е с мен, но, въпросът е в друго. Това, което ние правим през годините, ние наистина не сме спирали да го правим. Има ли окачено във вашата мрежа това възвание? Не знаете. Ами би трябвало днес да се качи, защото то буквално добре, вчера няма излезе. Да го търсим. Окей, ориентирате си към съдържанието. Няма никакъв проблем, ще ви го пратим да го видите. Не исках да го пусна. Така или иначе ние не случайно сме го направили на хартия заради медийната цензура, която не ни позволява да говорим кой знае не колко. Не само, как да ви кажа, старомодният мирис на хартия, това е класика в жанра, нали разбирате? Да, разбирам, ама да ви кажа честно. Едно е да го разпространиш с едно натискане на бутона, примерно, друго е да ходиш да говориш с хората, но когато не ти позволяват и когато има тежка медийна цензура и блокада тоталитарна, е изключително трудно. Да, но когато и при вас е едно от малкото места, където може да говорим свободно. Аз съм от Доран Колак и като си го имам той на хартия, нали разбирате, това е друго поколение, говоря за друг вид избиратели. Пък и младите вече са ръчи. Въпросът обаче опира до друго. Да. Всичко, което се напише, както казваше една стара българка от родното село на Димитър Благоев за Горичани, когато бях там, бях много така... Това беше преди доста години. То сега се намира в Гърция, окупирано от 1913 година от гърците. И аз тогава, когато отидох и говорих с нея, бях много ентусиазиран, че се намирам в едно от старите български села, известно е като Малката София. И тя като каза, кой ти рече във дете? Ти отде го знаеш? И викам, писано е по нашите книги. А, писано. То, що се пише, дете, лесно се греши. И аз не съм го забравил никога. Лесно се брише и от интернет. По-лесно, много да. Неща могат да бъдат написани, могат да бъдат подписани, може да има клетви, може да има обещания. И накрая какво от това? Помните ли клетвите и обещанията на Кирил Петков, на Асен Василев? Ние никога няма да направим правителство с ГЕРБ и ДПС, казваше той. Кълняха се, ризика съха и накрая стигнаха до там да се молят на ГЕРБ и ДПС и да плачат, за да направят правителство. Това наистина беше дъното на дъната. И аз смятам, че ПП наистина ще имат много сериозен проблем с влизането в парламента сега. Техните избиратели не са глупаци. Гледайте си вас. Наистина бяха унижени. Аз гледам нас и... Вижте, аз не мога да разделя избирателите на Възраждане от избирателите на другите партии. Така. Защото когато ние започнахме преди 10 години, имахме 58 души учредители. В момента ПП провежите учредително събрание, не знам дали. Не учредително събрание, ами нещо като конгрес. Не знам. От 58 души преди 10 години на последните избори миналата година април стигнахме до 358 хиляди. Хората, които са гласували за Възраждане, преди това са гласували за други партии. Аз не мога да се отнасям пренебрежително към техните избиратели, казвате да не ги гледам. Напротив, гледам всеки един българин. Финал. Кой ще е глаголът? Внимавайте. Тегля ви към деспособни призиви. Така. Вие имате склонност към това, говоря с ми друг път. Кой ще е глаголът, който ще използвате в тази кампания, дали ще парламентарни и европейски избори заедно или по-отделно, но това е Възраждане. Можем. Ние можем. Ние можем всичко. И така повече не може да продължава. Добре. Успех. Благодаря ви за този разговор.
Това беше един разговор от етапните разговори, които ще провеждаме с лидера на Възраждане Костадин Костадинов по повод новото правителство, по повод парламентарни избори евентуално, по повод евроизбори и така нататък. Благодаря много на Костадин Костадинов за това участие.